Здравейте всички от YouTube, днес ще снимам на The Forest, оригиналната от Steam. Много се радвам, защото преди около 10 минути си я купих. И просто съм много се радвам. Не правих клипчета от много време, защото бях на почивка и бях взел лаптопа, който беше само на 5% батерия и си бях забравил зарядното. Да. Тъпа работа още взето. Но, тъй е. Искам да изпълня за моя приятел от YouTube. Истинското му е спилено, пък в YouTube се казва NoClipPleaseBG. Прехуи клипчета като мен е още взето. И се надявам да го събскрайбите или там да му лайкнете клипчетата. За мен това ще е добре. И за него също. Ето почва игра, да. Майко. Чай. Той има ученици. Разбери, не съм ти баща. Аз не съм ти баща. Натискам се. Не съм ти баща, разбрали ви? Куста! Куста ли са? Да, трябваше да стане точно това. Само ще намаля малко звука, защото мисля, че не ме чувате много хубаво. Ето, така ще го оставя. Готово. Да, чува се идеално. Не знам вие ако дали чувате звука, ако не чувате, пишете в коментари. Пък следващия път аз ще го оправя всичко. Добре. Интересно. Удар. Я искам такъв телефон, не е честно. Крак. Как ли мириш? Много. Да, интересно. Новия крак, много хубаво мириш. Да отиваме напред. Бах, час, половин час летях. Докато падах. Чипове. Взявам ги. Вече имам интернет. Да. Значи кефа, имам си интернет. То не е какъвто и да е. Чичен. Спънах се в кабел на безличен интернет. Скоро време. Опа, куфар. Шуписа. Шуписа, бе. Айде. Къде ма е? Къде? Да, тук едва ли ще има зомбита, не е. То по-скоро май съм от тази, ама... О, зайчо. Още един зайчо. Паяк. Плюс, не става. Ще да е много як тук да има змии. Ще грабя всичко. Ще нави зайците! Избяга. Добре, това е нещо само. Ти искам го щупя, за да взема листата. Така. Фа. Изявахта ви. Ритъмта. Бак, гирги, задушавам се и това е. Това не мога взема кент. Не ми заеду, че това трябваше. Нееееее! Те се ядат. Не се ядат, не се ядат. Не се ядат. Не съм казал нищо. Добро да се взема хелт. Добре бе, тук всичко ме е на фул. Имам два зайка. Къде е кожата? Но стопък с зайците нямаха такова. Ще се
събера тук колкото айтема мога да взема и... Така, защото ще ми трябва да направя огън, къща, барака, там някакви глупости се ще ми трябва, защото... Играта е много яка. Се надявам да вземем 30. Не е много скъпа, да. Колко е сега? Имам промоция до 28 октомври. Колко е за 10 евро и 4 цента ли? Да, 10 евро и 4 цента, нещо такова. Това е, че справедливо заслужава. Тя е брутална просто. Някога да сравняваме. Сега Call of Duty, ако си говорим, всички знаем, че Call of Duty е една много известна игра, освен момичета. Те не са ги играли. Това е топка. Съдиш чорапи, бе. Това са такова, не дрехи, ами... Кожа ли беше там, забравях. Те дърсъдат. Идат се! Йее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 
възстановя, ще ме извинявате, ако много смърша, обаче е така. Смести бета. Се поставя къщата близо до... Не, няма да е близо. По-далечко ще живе, тук ме е страх много. Тук да не е пещерата, бе. Не, по-същото това е пещерата, дето... За тези неща знам, защото гледам различни клипове на PewDiePie и MarketFire. И оттам знам за тези пещери, глупости и така нататък. Иначе... Не знам, за първ път играя играта и много се радвам. Лон. Да, камък. Остик. Трябва ми. Лон. Добре. Слушаме как казах лон. Как му показах газа си направо и стрибна. Идеал се не тук да дойда. Не знам ви дали го видяхте, обаче аз видях нещо. Добре. Виждате ли главата? Ще се доближа. Ще видя дали мога да я убия. What the heck? Я, може ли аз да се капестиме? Fuck you! Трябва ми Джанет. Не, Джанет. Айде бе! Сега ще излукаш у нея, който преди раз е знам. Не, Don't hit me! Не бе! Джанет е виновна, аз нямам нищо общо с това. Тя си е виновна. Чакай сега. Оба! Косатка! Много пистолетич. Има е фейерган. Уда! Добре. Не ми добре, това ми беше първата игра. Аз ви казах се първ път игра, така че... Добре, това беше от мен. Аз бях на XSLR. Не забравяйте да ме сабскрайбите, лайкните. Ако ме хитнете, пак ще ме лайкнете след това. Сло-сло. Да ширните клипа, пак да ме лайкнете. И после пак да го ширните. И после пак да ме сабскрайбите. Добре, това беше от мен, както казах. Аз бях на XSLR.bg. Радвам се, че останах да снимам клипа. И чао!